Затворете си очите, направете вашето дишане, отпуснете се. 3 до 5 дълбоки вдишвания и издишвания. Насочете съзнанието към центъра на вашата глава и бавно, част по част, проверете отпускането на всяка една зона във вашето тяло. Вече сте пораснали, големи. Създайте тази автопроверка, за която ви уча от самото начало. Отпусната ли е главата, врата, раменете. Отпускат се ръцете, тялото, гърба, гърдите. Отпускат се корема и кръста и трябва да запомните, че цялото това отпускане, по което минаваме като линия, което може би в някакъв момент отекчава съзнанието, се случва за миг, когато сте в друга по-професионална лига на това, което гоните успеха на медитацията. Но за да заучите това, което ви каза Любов днес, първо трябва да осъзнаете тялото, защото всяка една промяна е чрез добро опознаване на това, в което се намираме, в случая наш организъм. Дишаме, издишаме, спускаме съзнанието към таза, бедрата, коленете, пръстците, глезените, ходилата. И тук ще отворя една врата, която независимо съзнанието ви къде върви, лъча, с който спускате вашето съзнание през вашата шеста чакра, а съзнанието ви стои върху върха на вашата глава. По този начин след време ще разкачите кукичките, с които винаги някакси съзнанието се опитва да се привърже към средата. И сега представяме си как светлината като вода, поток, постепенно нахлува в нашето тяло отдолу нагоре, изпълва ходилата, светлината се издига нагоре, просветляват глезените, пръстците, бедрата. Светлината прониква, просветлява и изгрява през нас, буквално изпълва и просветлява таза, корема, кръста, гърба и гърдите. Просветляват раменете, бицепси, трицепси, лъзга си, разпалва всяка една клетка в нашето тяло, излъчвайки светлина. Предмишници, китки, длани, пръсти, просветляват целите ръце. Светлината се издига нагоре, осветлява врата, тила, осветлява цялото ни тяло. Светлината навлиза навътре и влиза в нашата костна система.
Просветлява черепа, врата, прешлен по прешлен надолу. Целият ни гръбначен стълб се запалва от тази изкряща, ослепяваща ни светлина. След виолетов оттенък спуска се надолу през целия ни гръбначен стълб. Спуска се през костите, нашите крака. Спуска се до нашите подила. Заземени краката. Остават в контакт с земята. Ако сте ги вдигнали, просто си го представете. Независимо от каква позиция, просто представете тази връзка. Това е достатъчно. Вдишвайки, засмукваме енергия през ходилата и я издигаме нагоре към нашия първи център. Издишаме през първи център. Поемаме въздух от първи център, спускаме енергията към краката надолу. И издишаме през ходилата. За следващия дъх повтаряме същото. Вдишваме към първа чакра и издишваме през първа чакра. Вдишваме през първа чакра и издишаме през ходилата. Затворете този кръг много хубаво. Повторете го още веднъж. Поемаме през ходилата. Издишаме през чакрата. Вдишваме през чакрата. Издишваме през ходилата. Вдишваме през ходилата, минава енергията през първи и влиза във втори център. Издишваме през втори център. Вдишваме през втори, минаваме през първи и издишваме през ходилата. Вдишваме през ходила, повдига се първа, втора и издишваме. Втора вдишваме, първа през ходила издишаме. Още веднъж самички. Продължете го, докато усетите пълното възпламеняване на двата центъра. Спомнете си за вашите притеснения, копнежи, страхове, които са ви нахлували във вашето ежедневие, но ги разглеждайте просто като фигури. Все едно разглеждате пешките на шахматна дъска. Продължете с вдишване през ходилата, първи, втори център, издишваме през втори, втори вдишваме, издишваме през първи, през краката. Всяка пешка на тази шахматна дъска има нейното поведение, нейната функция. Белите са тези, които ни учат на доброто.
Черните са тези, които ни учат на друг тип възприятие. Условно. Продължете цикъла. Вдишвам през ходила, издишвам втора, вдишвам втора, издишвам през ходила. И да разберем, че всички тези тъмни, ще ги наречем в нас, емоции, мисли, чувства, за да можем да ги видим на шахматната дъска, ние трябва да имаме белите такива, т.е. да изградим нашите позитивни мисли в тази посока, с които да разпознаваме играта на тъмните пешки на тази шахматна дъска. Защото без да имаме огледален образ, ние не можем да разпознаваме природата на тъмното и светлото в нас. На Ина и Яна на нашето поведение. Вдишваме през ходилата и издигаме съзнанието до върха на нашата глава. Задържаме съзнанието в центъра на нашата глава и държим комуникация с първите два центъра. По този начин емоциите и събитията, които ги контролират тези два центъра, и светлите и тъмните, те се намират в главата и ние даваме тези определения. Държим фокус върху нашето съзнание вътре в центъра на нашата глава, но чувстваме през цялото време първи и втори център. Възбуждаме нашите подкорови процеси. Размекваме техните връзки. Предимно е като топтене. Завихране, изтръпване. Няма значение, всеки преживява сам себе си. Усещанията са индивидуално преживяване на развитието на личността. Те нямат никаква значимост в преживяването. Премахнете впечатлителността. Оставете само усещането за свързаност. Благодарете за възможността, че сте в този център и в тази връзка в момента в себе си. Благодарете за всички хубави мигове, които преживявате във вашия живот. Всичко, което ви се дава от страна на взаимоотношения, хора, събития, преживявания. Изпитвайте благодарността, не е нужно да визуализирате, може само да усещате чувството, което тренираме по цял ден, да го възродим в този миг. Да усещаме благодарността, с което какво? Разхлабваме хватката на огледалните неврони, които си позволяват да осъдят средата. След като сме били благодарни, сега да си простим, прощаваме на себе си първо, че си позволяваме да осъдим. От това, че простата причина не разбираме, че всичко в една друга плоскост е едно. Ако трябва и се чувствате нуждата да ви бъде простено от страна на друг човек, нека да ви прости. В съзнанието ви всичко е възможно. Задържайте усещането на приятна разходка във вашия вътрешен свят. Благодарствената емоция да стои през цялото време. Тя ще ви крепи да не изпадате в самовнушението от образа, който извиквате вътре в себе си. Много често това е на хора, на които си мислим, че не можем да простим.
Това са хора, които просто постоянно осъждаме. Ако усещате трудност, вдишайте, издишайте. Прошката трябва да остави във вас усещане за освобождение. Може да се усети трептене в друг център. Активирайте го и него, просто го добавете. Значи той има нужда също да бъде балансиран, свързан с даденето спомен. Благодарни, свободни, простили и простени. Продължаваме творчески в нас света и живота наш да творим. Представете си личността, която искате да бъдете, тази, която не е засегната от настоящия ви миг, от това, което смятате, че ви тежи, от това, което смятате, че знаете. Вижте личността, която е успешната личност, здравата личност. Личността, която не се чувства самотна, напротив, обгръжена е с страшно много еднакво мислещи хора, приятели, чувства се споделена, разтворена, обичана. С усещането, че всички ни обичат и най-вече ние обичаме себе си. Аз обичам себе си. Напомнете си го. Дайте шанс. Разтворете усещането. Възвишете се. Осъзнайте, че единствената важна личност в този свят, в който живеете, сте вие. Ако искате успех, свързан с нещо, представете си как изглежда успеха. Представете си съдържанието на банковата ви сметка, което е безмерно пълно. Ако имате нужда от някакви материални придобивки, представете си, може би хубав автомобил, красива рокля, къща някъде, където ви е на любимо място, срещу гледка, която сте си харесали, сте си казали, тук ще искам да си построя дома. Представете си го. Усетете как сте спокойни и щастливи в този миг. Усетете как се храните от погледа на хората, които се радват за вашия успех. Отсветете максимално картината на това. Кой съм аз в моето бъдеще? Спокоен, емоционално стабилен, физически здрав, с благ и спокоен характер в прекрасни отношения с средата около себе си. Усетете го това. Трябва да бъде като благодат. За да запечатаме образа, трябва да се изкачим в нашия седми център, този, който да запамети усещането, така че нашият седми център трябва да гори, съзнанието ни е там. Всичко това, което си представяме, започва да избива през върха на нашия център като бял светлинен мехур.
като една светлинна кристална сфера, излъчваща ослепителна светлина, като слънце над главите ни и всичката, цялата картина, която сме ние, всъщност е тази наша същност, този светлинен мехур. Издигаш се над главата ни 30-40 см, вдишваме, издишваме и благодарим. Ако ви е трудно, създайте образ. Ако вярвате в някакъв Господ, аватар, личност, неговия образ, изградете го. Може да е на Буда, може да е на Исус Христос. Няма значение. Шива, Шакти. Просто образа, в който вие вярвате и увеличава вашето вярващо убедителна система. Благодарим за това, че сме това, което сме. Благодарим за това, което сме били. И благодарим за това, което искаме да бъдем. Благодарим на тази енергия, че ни защитава и закриля, че подкрепя действията ни, осветява нашия житейски път и през цялото време ни води. Благодарете за всичко, което смятате, че е необходимо. Благодарете, че утрешният ден е вашето друго ново начало, в което ще сте повече този, който мечтаете да бъдете, отколкото този, който сега сте. Създавайте образа на вашето бъдеще напред в позицията на времето и усещайте, че вие сте този човек. Не тъгувайте за старият. Той си е свършил неговата работа. Старият образ ви е довел до тук и до тази ситуация. Бъдете благодарни, че ви е дал този шанс. Вдишваме, издишваме и балонът се разширява над нас. Изпълва се с безкрайни възможности на нашия прогрес, развитие, здраве и успех. Личен, социален. Всичко твърдо става меко и всичко меко става течно, което е част от нашия нов характер. Поемаме въздух, топката се издига нагоре, леко се спуска, докосва върха на нашата глава, пуква се и се излива върху нас. Покрива се светлина цялото ни тяло. Нашата аура светва, искри и излъчва в пространството нашето ново аз. Твърдете го в себе си. Да бъде моето ново начало. Да бъда моя нов аз. Да бъда успеха, който желая. Да бъда здравето, което съм или което желая, което искам. Да бъда
течното умение да възприемам живота без съпротиви, да бъда всеки успех, към който насоча моето съзнание. Вдишваме, издишваме, центрираме енергията в нашето сърце. Вдишваме, издишваме, разпределяме енергия от нашето сърце към нашите ръце и бавно раздвижваме пръстите на ръцете. Вдишваме, издишваме и през сърцето спускаме и заземяваме ходилата, бавно раздвижваме пръстите на ходилата. Вдишваме, издишваме, издигаме съзнанието от сърцето към нашата глава и бавно, всеки със собственото си темпо, когато е възможно, отваря очи. Enjoy the silence.